Втори матч от тази вечерната програма между съставите на FBET в жълто и със сини потници са момчетата от Пожарна Плевен. За състава на Пожарната, вратата е Йорданов и пред него Миланов, Бонов, Генов, Атанасов и Костадинов. А за съставът на Пожарна Плевен, на вратата е Височков и пред него Дялов, Великов, Попов, Танев и Ваков. Двата отбора са с претенции за челната тройка в Анаконда Бизнес Лига, от която програма е този отложен матч. Thank you.
Генов се озова в отлична позиция и открива резултата за съставът на Пожарна Плевен. Направо.
Втори гол на Явор Генов, просто докарва топката от Тони Костадинов. Ай, Каспо!
Странно. Коментираме. Какво направи, че? Играете ли? Миналата сряда още, че той Любо Навика в понеделник да играе. Някой ти скъпа ли? Не. Айде! Айде! Когато имахме проблеми с звука, един гол върна Георги Великов на точното място по точното време и резултатът е 2-1 за състава на Пожарна Плевен. До самия край на полувремето се случва това. А сега Джанко Танев имаше шанс и да изравни. Алекси,
Това е статистик сигнал за първото полувреме. Завършва при резултат 2 на 1 за състава на пожарна плевен. Ела, у нас ще ги пусна на телевизора. Можеш ли? Да. Утре вечер. Добре. Важи. Добре. Добре, важи. Разбрали сме се. Разбрали сме се. Да. Ще има сприя сене и така нататък. Абе, че си пак е сила.
Ало. Я съм долу на това, бе. Мога да дойда за разбора след това, след като ще мача. Е, да, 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 да. Страхотен. Ай. Контрол. Като изключим, че винаги съм виновен, друго всичко е точно. Край! Ти се по-идваш, бе! Педерас! Давай!
Благо и вредно. 7-8 минути. Ще вземем от висок четвърка висок. Или стоп сега на 5 марта. Ще Какво е резултата? Това на един за пожар. Това на един. Това е пред... Ще виж това са берти. Всичките са берат за това. Това на един за кой? За син. Жълт картон сега си бира така. Видимо ще му даде. А тъчката ми от СНЦ е уикенд. Добре. Това са е беше на крива. Аре, играйте на от мене, играй на пускар. Това на един за кой? Жълт? Не, за син. Аре, хората са! Е, малко, що е това? Отривай! Две.
Напрежението отразили напрежението предния мач? Аз си мълча. Казали си ми да не се разправям пред камерата. Ти усещай се малко. Те си виках постоянно. Аха! Върта си тук спиралката. Него началника какво не е видел? Като стане въпрос за видеокамера и се крие въгъл. Много малко коментираш, коментирай по-редовно. Карман, аз си вече са ни вратарки. Он е Илянчо, дето е минал за Англия и той, и пантерата. Пантерата на тренировката. Пантерата на тренировка, пътва на тренировка. Стъпи му я! Стъпи му я! Чарон Грасов. То, Марианчо, ти беше... А, Марианчо! Айде, играй! Айде, айде, разсъкваме, играй! Айде, айде, О, някой малко дари преди това, а? Брезов глупака, кой мой да удари, освен? Чуйска! Кой е Антонио Попов след асистенция на Георги Великов изравнява резултата 2-2. Друспа за съставът на пожар на Плевен. Тони Костадинов за топката. И резултатът остава 2-2. Два на два.
Сега на страничната града помогна този път на пожар на Плевен. Съдийски сигнал, равенство между съставите на пожар на Плевен и ФБ-т.